Става въпрос за градинката зад спирката на автобус 76 на булевард Петко Тодоров, след кръстовището с булевард България в посока Южния парк. Гражданите ще изразят недоволството си от намерението на строителна компания, която има интерес да вдигне въпросната висока сграда. Интересен факт е, че до ъгловия парцел въпросната компания притежава парцел земя. Според общия устройствен план на София, обаче мястото е градинка, на която може да се строи, цитирам, кафене, църква или туалетна. Собственикът на терена е обжалвал общия устройствен план пред съда. На втора инстанция Върховният административен съд окончателно решава, че собственикът е ощетен и има право да строи колкото желая висока сграда. Решението задължава главния архитект да допусне проекта. Архитект Здравко Здравко вече веднъж е отказал да се подчини на решението и в края на миналата година е бил глобен с 1000 лева. Той обжалва санкцията. Живеещите в района настояват да бъде спазен общия устройствен план на столицата, който предвижда зелена площ. Те са категорични против бетонирането на градинката, която се ползва от жителите за отдих и спорт. Според тях има и подпочвени води, което допълнително засилва страховете им. Затова тази вечер е поредният протест. По време на първия бяха събрани над 500 подписа против строителството на небостъргача върху терен от 3 декара.